Утвърждения за приемане на собствения път и радост от чуждите успехи. Моят път е уникален и ценен. Аз съм точно там, където трябва да бъда и живота ми се развива с моя собствен ритъм. Моите избори ме правят силна. Аз съм избрала пътя, който носи радост и баланс в моя живот и той е правилен за мен. Успехът има много лица. Моят успех се измерва не само с външни постижения, но и с вътрешната ми хармония и любовта, която давам и получавам. Аз творя живота си с любов и осъзнатост. Моето изкуство и усилия носят смисъл, дори ако не винаги са на показ. Радвам се за успехите на другите. Всеки човек има свой път и успехът на другите не намалява моята стойност. Аз съм в мир със себе си. Това, което имам, е плод на моите мечти и желания, е израз на моята истина. Сега е времето за нови начала. Живота ми се разширява по начини, които са прекрасни и значими. Създавам семейство. Обичам себе си такава, каквато съм. Аз съм достатъчна и ценна, точно както съм в този момент. Всичко се случва в точното време. Няма нужда да бързам или да се сравнявам. Животът ми следва перфектния план за мен. Всяко чувство е временно. Позволявам си да усещам емоциите си, без да ги съдя. Те идват и си отиват, а аз оставам центрирана.